При нас е ниска цената, не е висока и... Ама като няма други... Няма какъде да се даде. Аз затова направих и меймандрата, за да мога да го обработвам, да не губя. Защото иначе загубата е голяма. Себестоеността идва около лев и 20, повече от 70 стотинки не иска да дадат от мандрите. И то си губи смисъла. Значи аз мога да ни храня допълнително, но това ще се отрази на количеството мляко и ще падне и качеството. И оттам нататък вече то губиш и от клиенти, като не им хареса млякото. Аз имам клиенти дори от Габро идват и си купуват от мен. Мляко прехвърлят Балкана, за да дойдат до Шипка, до Ясено, за да си купят. Тази година давам на Мандра и продавам, нали, на частници. Лица, които идват, купуват директно от мен. Харесваме млякото, козето и идват. Обарят ми се, поръчка си направят и дойдат си го вземат директно от фермата. Но още повече се натварваме с работа и не знам колко време ще се държим на това темпо.